През 2004 година край град Шипка в Централна България екип археолози начело с доцент Георги Китов разкопава една от тракийските могили, известна като Голяма косматка. Под купчина по-дребни камъни пред входа на гробницата се появява парче обла скала. Археолозите смятат, че отдолу има нещо, защото метал-детекторът неистово пищи. Камъкът обаче не помръдва. Когато археолозите започват да го разчистват внимателно с четки, изпод пръста се появяват елементи с фин рисунък. Камъкът се оказва бронз, който все по-ясно добива очертанията на мъжка глава. А когато изпод земята блесват и очи, археолозите разбират, че са открили майсторско произведение на античното изкуство. Чия е тази глава и защо е погребана пред могилата? Защо е отрязана и къде е тялото на статуята? Много въпроси съпътстват радостта от откритието. Вътрешността на гробницата се оказва непокътната. Необичайно дълъг 13 метров дромос води към три камери. Правоъгълна, кръгла с куполно покритие и още една правоъгълна, изградена в монолитен блок. На 7 метра пред тази фасада беше открита една бронзова глава от статуя, покрита с огромно каменно струпване. Всъщност, главата от статуя беше грижливо укрепена с малки камъчета, тъй като отдолу не е равна, за да стои изправена и гледаше по посока на столицата на тракийския цар Сев III, Севтополис. Китов и хората му се натъкват на артефакти и свидетелства за пишно погребение, вероятно царско. Върху шлема, който открихме там, има няколко поправки, което означава, че това е шлем използван в бойна обстановка и вероятно той е бил в наличност, когато се е разбрало, че царят е загинал някъде, другаде. Това са моите лични предположения. Кръглата камера се е затваряла с една великолепна мраморна врата. Тя е била натрошена на няколко фрагмента, като части от тези фрагменти са вградени в преградните зидове. Един единствен фрагмент с изображение на Горгона Медуза беше върху ложето, погребалното ложе, там където би трябвало да е главата на царя и върху нея беше поставен златния венец на владетеля. Мистериозната бронзова глава, намерена пред входа, обаче ще се окаже ключ към разгадаване на една от многото загадки. Мъжът от скулптурата е с много характерни черти. Учените сравняват профила на намерената глава с този от монетите, сечени по онова време, и установяват фрапираща прилика. Контурът на челото, брадата и най-вече носът съвпадат напълно с тези на Сефт III. Последният голям владетел управлявал Одриското царство в края на 4 век преди Христа. Хипотезата ще се потвърди и от надпис, намерен под патината на бронзовия шлем в гробницата. Той гласи кратко и ясно: на Сефт. Знае се за него, че е водил битка с Лизимах и по всяка вероятност е успял дори да го победи. Това е един владетел, който тепърва ще оценяваме и трябва да заеме по-достойно място в историята. Възможно ли е обезсмъртеният тракийски владетел да е бил почитан и като оракул? Възможно ли е тялото му да е в неразкопаната част от могилата? Или да е останало в древния град Севтополис, потънал под водите на язовир Копринка. Днес любознателният посетител на празно ще търси останките на Севтополис. Сега над тях се разлива широко язовирното езеро. Едновременно бяха отпразнувани две победи. Победата на нашето социалистическо строителство, което прегради с мощна стена буйните води на Тунджа, и победата на българската археология, която разкри, проучи и запази за науката материалите от този важен археологически паметник. Каквото и да се е случило през 4 век преди Христа, днес бронзовата портретна глава на Сев III е находка без аналог в тъмните меандри на тракийската история.